Годините, особено коленото. Друго нищо, чувствала се перфектно. Ама коленото ме предобри. Казвам се Лиляна Николова Вълчкова, по фамилия. Родена съм в Лик. И детството ми, и дори трудовия ми стаж, работата ми е била в Лик. Учила съм на страни по градове, със средно образование. Първия път учих за детска учителка, втория път за начална учителка. 40 години трудов стаж имам. Пенсионирах се и така. Създадох тая виличка с съпруга ми. Просто изпитвах удовлетворение от труда си. Заобичах я де-факто. Имахме етаж от къща в Мездра, но не отидох да живея в Мездра. Предоставих на дъщеря ми и така. И тук продължих. Изобщо целият ми живот до тук е протекал в Лик. Моите родители не са богати хора, бедни хора, но трудолюбиви, много, работливи. И съм закърмена с труд. Майка ми е от тук съседното село Ослен Криводол. Нейният баща е много обичал пеенето. Сутрин, като учехме тук в Лик до 8 клас, сутрин тя става рано. Много рано. Преде, плете, тъче, даже настанали такива ръчни изработки, ако сте виждали. Пипайки тия неща, винаги пее. И ние си спим в стаята, спим с сестра ми, имам сестра, спим си и просто се едно, че люлка ни люлее с песните. Ама тя страхотно и знаеше с много песни, много. Като личела мини от тука, днес извора за те бълбука, ще те умае хубостта му и ще послушаш песента му. Майка беше един път много чувствителен човек, внимателен, втори път много амбициозен. Като си постави някаква задача, докато я не изпълни, нема отказване. Тя има от Копривщица златен медал, друг сребърен, не знам какъв. Тук са при мене медалите. От нея много песни съм запомнила и много мелодии, които сега в момента ги преговаряме. Почти 5 песни сме написали. Написала съм текста, за да уточним думите точно. И аз обичам каквото знам да го предам на нашата група, фолклорна група. Сред горските дървета скрито е изворчето лековито, леската нежно сведе клони и тихо думи взе да рони. Леската нежно сведе клони и тихо думи взе да рони. Баща ми много се радваше, че се учих. И за всеки срок той пресметне колко шестици, петици или там каквито ми са оценките, да ми дава толкова пари. Колко е общия сбор на оценките. За средно образование съм учила в Попово, строителна керамика. Като работеше в Бобов дол, вика така: ти ще ми напишеш писмо и ще ми пишеш колко пари ти трябват за месец. Затова пресметнала всичко точно и праща ми той със запис парите. И съм живела като барон. Не съм изнемогвала грам и не съм се лишавала от нищо. Имаха и животни, ама и земи. И отиват да копаят, да кажем, царевица или каквото и. Ела тук с малка мотика, да видиш как се копае, да показват ми това как да го направиш. Аз съм се научила и сега купено млеко пресно не мога да го... Не искам да го чуя, не да го ям. Имаха млеко и съм свикнала да пия млеко биволско, масло. Например, те правеха масло. Грижовни родители съм имала, никакви проблеми. Живота ми е минал спокойно, не съм имала никакви тревоги и никакви спъванки. Идват децата ми, имам дъщеря и син. Сина ми е по-голям, е полицай в София, към жандармерията, а дъщеря ми в
Мездра живее. Успях да ги науча да се трудат и да са честни. На първо место труд и честни. Нещо гръбна. Какво гръбна? Да видя какво крие зад гърба. Ще видя, Николче. Дай да видя. Но какво е правила? Донела е маникюр и сега го е наслагала на пръста. Да е красива. Да е красива. Бабо, много те обичам. Ми вика. Ама искам да ме гушнеш. Пазари са. Аз тук се забавлявам с едни кокошки. Нищо повече не гледам. Обичам яйцата, които са пресни и са хубави. И до днеска лекарства бегам от тях. Мъжа ми беше магазинер в Мездра. И по-голем от мен, 10 години. И даже като се събрах с него, понеже мечтата ми е да съм учителка, учих. Да, не ме е спирал човека, учих. От малка обичах да съм учителка. Даже с мои приятелки сме си играли като деца и винаги съм била учителка сред тях. И постигнах желанието си, осъществих го де-факто и цял живот просто изпитвах удовлетворение от това, което работя. Обичах децата много. Много. И те ме обичаха. Никога не съм наказвала и била дете по време на моя период. Въпреки че тук училището стана интернат за деца без родители и така нататък, с проблемни деца съм работила, но винаги ме слушаха и съм много доволна. И много щастлива се чувствах. Докато работех, просто самия контакт с младите хора ме зареждаше позитивно. Много е важно това, което да не е сухо поднесено, а винаги да намираш сравнение, нещо, което е близко до тях, до техната психика. Да разчупиш леда, както се казва, и да го поднесеш по такъв начин, че да го заинтригуваш, да го завладееш, направо да го завладееш. И не го ли заинтригуваш и си безразличен, когато му го поднасяш, няма да постигнеш големи успехи и разбиране. Винаги се съобразявам с възрастовите особености на детето, с интелекта. А има и такива дечица, които са по-затворенки, по-срамежливи. Знайно му е така притеснено да сподели и да каже. Винаги съм се стремяла да им помагам на такива деца. Нали, то не вдига ръка, да каже. Аз го посочвам. И то знае верния отговор, нали, и точния отговор. Обичам децата и обичам да знаят много неща. И да имат поглед и за природата, и за какво ли не. Имали сме такива предмети и им показвам как се прави питата, как се прави еди какво си, нали, намислим нещо, плануваме и после изпечем го, направим го, събера децата да го изядат на момента топличко и те са кефът и сияят. И даже едно момче ме срещна един път и вика така: госпожо, от вас се научих как се прави пита. И знаете ли, аз я правя много сполучлива. Викам, ми разбира се, че ще я правиш. Страхотно ви обичах. И днес има тук едно, и сега ми е даже така мъчно, едно момченце, което е осиновено дете. И беше при мен от 1 до 4 клас го учих. И замина, аз така и не знам точно пътеката, но сега е, да, в Пирдоп. И идвайки тук в Лик, отново питало за мен. И това на мен ми дава крила. Направо съм щастлива. Много, много и се гордея. Гордея се, че детето ме обича и аз ги обичам. И абсолютно всички деца. И имам тук едно дете, Гергана, също. Нема празник, в който да не ме е поздравил тук по телефона, да не ми е честитил, да не е така. За мен това е награда. Огромна награда. Обичам ги, страхотно ги обичам. Как си обичам внуците, така обичам и тия чуждите деца. Нищо, че са чужди. Чувствах ги като мои. Винаги съм успявала да по най-различни начини да се докосна до тях, до техното ежедневие, до техните мечти.
И денонощно мислех за тях. Денонощно. От първи до четвърти клас. Накрая, когато ги изпращам, и така ми е мъчно за них и така ги обичах. И всека вечер, лягайки, си давам отчет какво съм свършила, какво съм пропуснала, как съм подходила, правилно ли. Анализирам всяка моя постъпка. Не може да живееш ти днеска за днеска, така да се размотаваш и да си не дава сметка какво вършиш. Обичам да се събера, да идем да си попеем, да се повеселим, така да се почувстваме живи, как има дума, и да ни е хубаво, и да ни е весело. И особено сред младите фърча. Все едно, че съм на 50 години. Искам да кажа на младите хора да са много амбициозни и борбени. Живота е борба. Трябва всичко да постигаме с ума и с действията си. Да покажем това, което можем и това, което знаем на младите хора. Да им дори, ако трябва, ако не можем да говорим и примерно сме затруднени, да го напишем, но пак да го предадем. Всичко да предадем от минали години, от каквото сме запомнили, каквото и да било, но да бъдем полезни и за обществото, а не да се затваря и да се таим в черупката си и да не смеем да кажем една дума и за хубави, и за лоши, как има неща, да се подкрепяме в живота. Аз така го разбирам. За всичко да се подкрепяме. Истината е това. Подкрепа.